Поемане на неоправдано голям риск. Това са изводите от доклада за авиокатастрофата с военния учебно-боен самолет L-39 край граф Игнатиево, при която загинаха и двамата пилоти. Изводите са направени след разчитане на черната кутия от Министерството на отбраната. Според проверката няма техническа повреда на самолета. Още за изводите от доклада сега от Мия Димитрова. Мия, здравей, слушаме. Здравейте! Данните от направената проверка от Министерство на отбраната бяха представени с условието, че докладът по черната кутия на самолет L-39 няма да посочва кой е виновен на този етап. В момента тече и пълна проверка във военно-въздушните ни сили, не само в базата, от която бяха двамата пилоти, Долна Митрополия, но и в останалите. Това, което установила проверката, е, че и двамата пилоти, подполковник Петко Димитров и капитан Вентислав Дункин, са имали достатъчно налет и никога не са били наказвани. Според назначената специална комисия, обаче при изпълнението на елементи от сложния пилотаж двамата са поели неоправдано висок риск, а само една секунда е било времето, което са имали да катапултират. Проверката показва, че самолетът е бил в изправност. Въпреки че е имал фатален момент при изпълнението на полета, не е имало намеса от ръководителя на полета, защото според даденото обяснение, видимостта не е показвала, че има нужда от такава. Ето и още. Като основна причина комисията определила поемането на неоправдано висок риск при изпълнение на елементи от сложния пилотаж. Като съпътстващи причини са определени нарушаване на мерките за безопасност, нарушаване реда на изпълнение на полетната задача и неправилна оценка на запаса от височина при вземане на решение за начина на извеждане на въздухоплавателно средство от фигура в вертикалната равнина, тъй като в горната точка самолетът е бил управляван и може да бъде изведен от фигурата по друг начин. Така че ние не определяме вина, които ние смятаме, че това са действително причините за катастрофата. Определянето на нечия вина и административна отговорност. Първото, което чух и за мен е важно, че самолетът е бил управляем. Второто, което чух и е важно, че няма данни и симптоматика за откази на системи или отказ на силовата установка. А дали е трябвало да бъде направена намеса от ръководителя на полети, ами аз на този етап не мога да ви дам категорично становище. Министър на отбраната, не се ограничавам в конкретната катастрофа, в конкретния инцидент. Мен ме интересува защо последните 3 години се случват такива неща. И искам да надникна и да анализираме по-дълбоко цялостната командно-организаторска работа във военно-въздушните ни сили, във военно-въздушните ни бази. Когато този доклад е готов, тогава ние ще планираме нашите кадрови решения и ще ги съгласуваме по правомощие.